наистина, всъщност тези хора, които имат толкова да бъдат тук с нас, няма да казвам имена и градове. Живи и здрави! Как се казва, какво е жителното място? Супер! Ало, Газарско, върчи малко по-спокойно, поне в началото. Здравей!
аз се надявам поне 50% от хората да знаят какво ще си вита вече, в смисъл да знаят за какво става въпрос. Знаят, добре. Едно парче от чаплата. Да видим дали знаят за какво.
Не, не за тоа да го фамилија. А, да. The fucking real thing. А, добре. Че добре би си го увете, браве и си сири. Хубави хора, хубави хора. Ана, да бъде. Добре, сега се подмадим с две години. Okay, what do you mean?
скрипел. Надявам се, че се справяме добре. Все пак, не знам, 3 години го знаем това нещо. Не всеки ден, разбира се. Президент. Виктор на барабаните. Ние много се обичаме. Просто да ви кажа, че ако някой нещо му гърдят ушите, ще ми дам неговия. На баса е Ванио. Той е минал последните серии на китара, сега на баса ще видим другата. Живани на половина, той е покава. Принципът е много тих, но ще видим Божи тази после. Честа на китара, Сантор, Боливи, Рихот, Мага Папи, Сакър. Енджел Дъсът. Това искам да кажа. Идеално! Да се закашля само. Thank you.
Цяло чудо, че ли се запазиха да честно до сега. Но здраве! We'll be right back.
Ама бай,
че пак от Angel. Ще пробваме ли? За детската градина. Вот слышу.
Пида. Една малка песен за Виктор. А смо у Виктори. И за Валю. Shall we turn out?
вас. На мен ми е лесно. Така се казва и следващата песен. На мен ми е много лесно. Надявам се, че на вас ви е лесно. Те, които ви е трудно, да разберем, че е много лесно да дойде тук. Thank you.
нас трябва. Как се? Аз все пак не е фейк, но на живо. Ама е! Ама е! Това е най-общо по-яко. Ако ето движение не бъде правилно, после се затворите очите и това е достатъчно. Но после да... За малко видях дядо, това парче се казвам така. For a little bit I saw grandpa. Специално за моя Даш Жоро и за всички, които се казват Жоро. We'll be right back.
се срещу това беше кулминация. Окей, за всички там и отблизо и далеч, ако обичаме ви. Oh!
Thank you.
So we're gonna try.
с 25 години по-малко от нас, но ние много обичаме. Окей, време се разпиш по-малко. Тъй като дойде време за това почет, това означава, че сме към нашия край. Ще видим кога ще е всъщност този край, но почет се казва Ашес. Ашес. Много уважаваме. Thank you.
Thank you.
Дойде време за една последна грозна песен. За всички хубавци. Готови ли сте? Едно последно парче от нас. Goldsucker! Goldsucker! Готови ли сте? Надявам се. Все пак е твърде късно да ви видим. Хайде! Oh,
Много тяхи барабани там, това е там. Ваня на нас. Желание беше на клавиатура, вече не знаме какво си. Чесва на китара, аз съм без обувки, си казва Жан Алварио. Ако някой му се снима да дойде тук да снима, обратно от часовника да се ръка. Я сам думал, что мы не будем.